ja sam Mustafa Hajovo, učio arhitektura v Univerzitetu arhitektura, строителство и геодезия. В момента участвам на Pitch Bootcamp, който за първи път се организира в България и за мен е това наистина прекрасно преживяване, понеже се запознах с него и с много други хора. С които целта ми е еднаква да развием социалните си умения и да ги приложим в бъдеще, когато евентуално имаме професионална квалификация и сме професионалисти в нашата си сфера. И наистина благодаря на организаторите за тази възможност. Hello everyone, I'm Valentin and I'm very, very happy to be here and I think that this is a wonderful opportunity for me to learn something more about the life, about our goals and how to reach them. And I think everyone here are very positive and I'm really happy to be here. Who are you? What are you doing? What do you want to talk about? Is it your past? Is it your future? How are you going to justify your value? Numbers and results according to your experiences. What are the skills that you have? What do you bring to the market? What is your added value? Hello, my name is Tamar Kacharava. I'm coming from Georgia and I'm here today for the Pitch Bootcamp. And to be honest, it's really great, it's amazing. I met a lot of nice people here and I'm looking for another possibilities for me. Се чувстваш? Много интересно, интригуващо и мотивиращо. Yes, because we're so good. This is the best. Сесията, в която тук що бях, въобще не... Очакването ми бяха съвсем други. Влязох, притесних се, но се представих много добре. Доволни са от мен и даже ми предложиха разговор след това. А ти доволен ли си? Аз нямах очаквания, може би затова бях толкова отпуснат. И последния момент, като ми каза човек, че си говори с мен относно едно нещо, и видях какво е. Много съм доволен в момента. Are you hiring? I'm looking for an internship. Could I be an intern at your company? Just like that. Straight to the neck. Здравейте, току-що излизам от Pitch сесия, ако може така да се нарече. И интересна истината, не можах да се притесня през цялото време, тъй като просто вместо да ме потисне и да се притесня какво трябва да говоря, ми даде страшно много енергия и толкова много се радвам, че имам възможност изобщо да разговарям с тези хора. Което друго яче, посредством CV, би било много трудно. Здравейте, казвам се Тина. Преди малко мина първата сесия и беше много вълнуващо. Успях да споделя идеята си, получих фидбак и беше много, много, много интересно и полезно. Hello, Pitch Bootcamp. You're awesome. You have great ideas. I think you will have a lot of luck in the future, so I wish you all the best. I wish you to have more and more candidates each year and to grow in Bulgaria, not just in other countries. So good luck.